Здравейте, аз съм Скайгърл, тук при мен е хаштаг Светлю. Здравейте. И Здравейте. днес... Добре де. И днес ще играем Fleeing the Complex. Едно. То не, че има две. И ще си подсказваме. И нека да започваме. Ще намаля. Да. Play. Medals, credits, previews. Ето, Fleeing the Complex. Play. Така. Skip. Така, какво да направим? Булстъп. Черч. Нещо. Аз ще направим на умрели. Окей. Какво сега? Ретри. Това. Добре, те можех и сама. О, не, хора. Трябва да го служа да се зарежда. Таблета. И трябва да се превъртиш. Чакай! Да, той хаштаг се е гледал клипче. Искам самичка да си го направя. Не, че да ми подсказваш за всичко. Така. Ред. Hey, stop! Ретро. Webthrow. Значи другото. Как минах през тавана? Close. Добре бе, какво стана? Айтем. Cancel. Какво става? Не! Ох, хора, пак стигнахме до тук. What? Stop! Айтем. Така. О, аз съм избягала. Тука. Тука. О! Какво? Но това е от Фреди. Ама къде с Фреди? Гледай го ти. Ще ми идва Фреди тук. Добре, да ма... Насякъде ли ще е фейл?
Браво на мен. Така. Ехе. Добре, но той имаш прекалено малко време. Аз натисна ето и най-горното. Ето и другото начин от него. Шут. Шут натиснах, бе. Значи и долното. Добре, бе, аз не... Слам. Хора, видях, че го натиснах. Беше се станало синичко. Ето. О, в какво му става? Натиснах го. Айде, така. И сега какво? Ранг. Значи е трето. О, сега пак ли се върнах тука? Значи, какво трябва да натисна? Сигурно имало някакво последно. В последния момент да го натисна. Върбста? Тъй? Някакво. Възглавница. Ред всички. Аз се превъртях. Аха. Така. И хора, това ще бъде с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, лайквайте, коментирайте, абонирайте се. Посетете канала на Хаштаг Светло. Аз бях Скайкър, ви бяхте моите хора. Ще се видим в следващия път. И чао, чао! Чао!